концерт «Вечната музика» ще бъде открит новогодишния фестивал в Националния дворец на културата на 20 декември в зала 1 от 19 часа. Певците Орлин Горанов и Валентина Корчакова, китаристът Педро Наваро от Испания и оркестър Симфония с диригент Петър Димитров ще ви предложат любими творби от европейски и американски композитори. «Вечната музика» на 20 декември в НДК. Повече информация на сайта musicofalltimes.com, билети в мрежата на TicketPro и НДК. Медиен партньор Дарик Радио. Лично аз не познавам по-добър механизъм от това нашето съзнание да се отпусне, да се разтвори, да се преживее други приятни емоции от класическата музика. Веднага съм готов да споря с вас и за другото ви възражение. Вие не обичате класическа музика, вероятно и не бихте искали да слушате и си мислите, че тя е за други. Не. Класическата музика е за вас. Не искам да кажа, че класическата музика е за всички. Вярно е, че съществуват достатъчно хора, които са много семпли емоционално. Те работят с няколко първични емоции. Според психологията те са 6 и са общи между животните и човека. И нищо повече. Да, класическата музика не е за маса, за доволно количество алкохол или за среднощни заведения. Но тя е за всички останали. А самия факт, че вие сте полюбопитствали и сте влезли в този сайт, означава категорично, че тя е за вас. Ние бихме искали да говорим по пантофи. Не ангажиращо. На ежедневно ниво. По образование съм музикант, завършил съм музикалната академия, но лично аз ви обещавам, че тогава, когато си разрешавам да комуникирам с вас по този начин, няма да се готвя, няма да чета книги и ще ви споделям само моите неподготвени и невчесани мисли. В този смисъл, всеки, който не е съгласен с мен, дори не е нужно да ми възразява. Вероятно ще има хиляди и милиони възражения на почти всяко мое изречение, но аз ги изговарям не за да се чувствам прав, а просто защото искам да ви направя съпричастни на едно, а именно онова невероятно преживяване да се потопиш в света на голямата, на вечната музика.